празник. Сега отиваме в района на Бургас. 9-годишни танцори от Бургас отбелязаха исторически успех за страната ни в спортните танци. Те се казват Илия и Алекса от клуб Поморие. Вече са първата българска двойка, която печели злато на най-елитния турнир по стандартни и латиноамерикански танци. Това е откритото първенство на Германия. Два са златните медали, които ни носят. С децата ни среща Елена Танева, да ги видим. За първи път в историята на спортните танци у нас българска състезателна двойка спечели два златни медала от елитния турнир с най-висок ранг в света. Илия Зелямов и Алекса Мечкова пребориха конкуренцията на елитните двойки от цял свят и спечелиха първото си злато на шесте танца, а после и в надпреварата по стандартни танци. Много добре. Много съм щастлив. Как се почувствахте от сега да го чувате този български хим и това е заради вас? Горди от себе си. Таяхме надежди за златото, но за два златни медала в никакъв случай. От седемте танцови двойки на треньорите Явор Вълчев и Олга Абрашева най-добре се представиха Илия и Алекса. Опитните наставници разказват, че тази година конкуренцията е била изключително силна. Откритото първенство на Германия по спортни танци е най-големият турнир, който се организира в света. Той се счита повече от световно първенство в нашия спорт. Златото гарантира на 9-годишните таланти Илия и Алекса бляскаво бъдеще и възможност за влизането в националната селекция. Искам да сме най-добрите в целия свят. Смятам, че до година ще сме по-добри и ще ги разбием всичките. Те са една от най-перспективните двойки в България. Всъщност те започнаха да танцуват, да се занимават спортни танци преди година и половина, няма и толкова. Което е абсолютно феноменално тяхното развитие на този етап. Смятам, че бъдещето е наистина пред тях и те ще бъдат една от водещите ни танцови двойки. Децата ни показват част от любимите си танци и разказват за трудностите по пътя към успеха. Има някои стъпки танци, например джайв и самбо. Мислих си, че я направих грешно, ама не знаех, защото треньора ни гледаше през цялото време. Винаги последния танц, винаги трябва да издържиш. Той е най-сложен. Както всяка дама, Алекса обръща внимание и на роклите и аксесуарите за състезанията си. Много съм искала такива рокли, хубави, например, розово. И си поставя високи цели. И ние да сме най-добрите и да не се отказваме. За 9-годишните шампиони предстои седмица почивка. Двамата ще участват и в първия у нас турнир през септември – Световната купа за професионалисти в град Варна. А освен танците, Илия се оказа истински фен на журналистиката и репортерската професия. Харесваш ли да танцуваш с мен? Да, много. Как се справям аз? Много добре. Имаш ли критика към мен? Да, малко. Каква е тя? Да се усмихваш повече. За Здравей България, Елена Танева.